Снимай. Такава тъпа жаба не съм виждал. Тя не се разсърди, май, а? Да бе. Сдъвка и го фанали. Тя по ръка чака. Опа! Фанали се? Не, откачия. Абе. Ще умре ли? Няма как ще умре. Ма тая ще се закачи така тъпо. Гледай по гръб. Хайде ходи да я пускаш. Хайде снимай. Не, ще умре, жал ми е. Абе, пусни я бе, гледай сега акробат. Фу, че си гаден. Снимай, айде, какво снимаш? Добре, снимах я. Аре, пускай я, че ми е жал. Ма как да я хвана сега? Значи ме гнус. Гнус те, дай на мен. Ще Дай, ще хвана. Дай, аз ще хвана, айде, ако те гнус. И ми хвания. Гнус ли те? Не ме е гнус. Хайде откача така. Ти си я откачи, че си я закачил. Това е гъня.